Здравейте! Добре дошли в моя YouTube канал Илана Art Design. Ако все още не е дошло вашето коледно настроение, ви препоръчвам да изгледате това видео. Ще сте една идея по-близко до коледните и новогодишни празници. Всъщност реших да заснема видеото в връзка с корпоративно събитие, което организираме на коледна тематика на 16 декември. Преди около 2 години отново ви взех с нас на коледното събитие на фирмата, която ни не е, като детайлите, които ще ползваме сега и тези, които предоставихме на клиента преди около 2 години, изключително много се повтарят, тъй като клиента държи да запазим светло ледено синьо като цвят, да запазим семпъл декор по масите, номера на масите в коледна тематика и, разбира се, облицовка на столовете с светло ледено синьо като цвят панделка. Това, което ще ви покажа в днешното видео е елхата. Разбира се, нямам техническата възможност и време най-вече да ви покажа цялостния декор на елхата, която ще сложим в СПА хотел Старосел. Тъй като тя е с височина 3,20 и там ще има доста повече декорация, ще използвам елхата, която е вкъщи, за да ви покажа една-две нови техники, които са сравнително нови, навлизат на пазара последните няколко години за декор на елхите, като това, което мога да ви бъда полезна е, че вкъщи може по същия начин да декорирате вашите елхи, като не е необходимо да закупувате нови материали, просто може да раздвижите детайлите, които ще ви покажа в момента, за да ги приложите и вкъщи. Защото миналия път се разбрахме, че видеята, които ще правим, ще бъдат полезни. В случая, мисля, че може да влезем в дома на всеки един и да съдействаме на всички домакини, които искат да покажат нещо различно, а същевременно не им се влага излишно много средства. Така, това, което ще ви покажа в днешното видео е как може старите топки, които сте поставили по елхата, да станат в нов стил. Това е част от декора, който ще сложим други ден в коледното парти. Тези коледни топчици са обединени с свинска опашка, като основната идея е, че не съм махала техните връщици. Тъй като имайте на предвид, че ние декорираме изключително много места и за нас е важно нещата, които правим, да бъдат универсални. Де факто аз нямам техническата възможност след всяко едно парти да преобразувам всичко, което сме ползвали. И това, което правим е да измисляме интересни и лесни начини, по които да може да бъде ползвано и в следващия път, само че в друг вариант. В случая тук имам няколко коледни топки, които ще нанижем на обикновена панделка, за да ви покажа всъщност как се получават така актуалните гирлянди от коледни топки. Това е изключително нашумяла техника в момента. Почти във всички социални мрежи може да видите всъщност как може да си направите гирлянди от коледни топки. Бързо и лесно може да си направите гирлянд от коледни топки. Разбира се, в елхата, която ние ще приложим в СПА хотел Старосел, ще има доста повече материал, тъй като е много по-голяма от тази. Но ето, вижте каква идея ви давам, как може да си направите декорация вкъщи по нов начин, същевременно ползвайки старите материали. Друго интересно, което може би искам да ви покажа в това видео е как може от панделката, която много често виждам ходейки на гости у приятели, да бъде просто ето така завита около елхата. Вижте един бърз трик, как може да направите нещо различно. Специално разчистих коледната ни елха, тъй като по традиция с моята дъщеря украсяваме първата събота на декември. Вижте как сгънах панделката. Ще го направя отново, но бавно. Взимате произволно горе-долу около 10 см дължина на панделката, навивате етажно, като трябва да имате малко отстояние от горната и от долната и просто прегъвате. Виждате ли? Изключително простичко и лесно и същевременно ще придаде един много интересен ефект на елхата. Това, което може да направите, в зависимост от панделката, която сте взели да ползвате, тези лично много лесно се огъват, така че аз го правя с самата панделка и може да поставите по този начин на елхата.
След което, оставайки по този начин, може да започнете. Сега има различна техника, може да продължите с цялата панделка надолу. Аз лично ще я направя на отделни детайли панделката, тъй като в Спа Хотел Старосел ще имаме изглед от всички страни на елхата и сме приготвили доста голям гирланд от малки лампички, които по принцип ползваме и в сватбените декорации. Този път решихме да използваме и в голямата ни елха, тъй като височината на гирлянда от лампички, която имаме, е около 3 метра, така че би стигнала идеално за коледната елха. Не знам дали знаете, но при по-големите елхи е много по-лесно да се ползва коледните лампички, които са като на релса, защото дават повече идея за повече количество лампички и същевременно, тъй като е много висока, вие не можете да слагате стандартни лампички, тъй като трябва да увиете много на брой. Едва ли сте се срещали с подобен проблем, освен ако нямате изключително висок таван и може да си позволите поставянето на толкова голяма елха. Ще ви покажа как сме завършили коледната елха в Спа Хотел Старосел. Ще ви покажа, разбира се, и някои от древните детайли, които сме поставили на коледния банкет, но основното нещо, с което исках да ви бъда полезна, е да направите по нов начин коледната си елха, без да се тормозите, да трябва да давате излишно много пари за коледни играчки. Така, това е относно коледните топки. Друго, което бих искала да ви дам като идея, за да направите малко по-модерна коледната си елха и същевременно да не слагате много и излишно материал в нея, е така актуалните коледни цветя. Коледното цвете е доста обемно, в повечето случаи дава възможност да заеме една хубава част от елхата и по този начин не е нужно да влагате прекалено много материал. Вижте какво огромно пространство заема от елхата това коледно цвете. Същевременно имате един интересен коледен декор и не е нужно да купите повече от 7-8 броя цветя, за да придобиете този стил. Друго, което мога да ви дам като идея за декор на старата си елха е, ако си купите от спреовете за сняг, само трябва да гледате за какви повърхности са предвидени, може да напръскате старата си елха с спрея от по-голямо разстояние и по този начин ще получите ето този заскрежен вид, който в нашия случай имаме в коледната елха. Гледайте как ще декорираме Спа Хотел Старосел. Ще се радвам да ми пишете за други интересни теми, на които искате да си говорим. Ако решите, се абонирайте за канала, но по-важното за мен е да гледате нашите видеа. Хайде в Старосел!